е го новия къде? Добър ден! Добър ден! Да. Снове? Да. Да ви се представя, младен съм от Карнобат. А, те, супер. Те и сега, какво трябва да правим? Еми, трябва ще вземем там моето момче. Как се дърпа? Еми, с педала ли? Да, ти не спираш. Да. Ай, три. Едния тел, първа. И потегнеш. Так е. Няма първа. Нищо сложно, ето. Так и тръгваш. Давай. Така? Да. И отпускам само да. С едния тел. Давай, давай, давай. Браво. Е, добре, бе. Супер, супер, давай напред. Беше ме много притеснено, викам сега, какво става вътре. Ще ти там се закара. Добър ден. Добър ден. Как сме, господин Нис? Ай, добре, ама сега с качулката ли ще правим? Бе? Какво има? Студено ли е вън, какво става? Ама толковато е добре, бе. Какво правим сега? Да си припомня, не се вкарам. Да, бе, да, чината свали. Свали? Да, ма натискай, бе, натисни. Натисни, бе. Та е първа. Колана ми, давай, колана, сега тук най... То важно? А, тук, да, са босните там ви за тези мира. Не дошли да се учим, бе. Ай, колана. Давай, първа. Първа. Съедни тяло, а така. Първа. Леко, плавно. А, така. Айде, бе, човек, айде, бе, колко се стана, кога ще караме, бе, човек? Ей, не отгуби. Как, бе, казах ти ми 8 часа да дойде. Ма не, кога съм ти казал аз, мачо има до вечера. Всеки път почваме в 8 часа. Не, така, когато ти казал аз, тогава спочваме. Добре, кога правим се? Извинявам се, добре, ми, да. Какво да правя сега, ми обяснете, да си припомним, няма да закачам повече. Какво ще не закачам? Дръпаш ръчната и тръгваш. Дръпай. Ей, сега, не знай как се дърпа, пускай, а? Дръж. А колан или може и да? Да, колан. Те сега ще тако там. Да, да. Те сега. Чатай. Ай, първа и тръгваш. Първа. Хубаво вкарай първа. Ти първа ли? Първа. А, те щупи скоростта, като тия пазен, който паща. Леко. Ей, колко газ дали. Ей, къде чу? Намали сега. Е, хубаво. Намали. Дей. Не беше ли сега добре? Давай, давай, напрял. Давай. Ей, спри. Ей, как спирам. Отслони от скорост. Дай назад. Дей, отчупи колата. Кога правя сега? Е, давай назад, давай. Къде от тя на клима казали отзаде? Давай, давай. Е, сега. Шофьори като вас, аз колко пъти на ще ти вкарам, ако крачка те набарам, че отиваш да ловуваш.